Победа на Родопа над Загорец, Нова Загора с 1-0. Големайстор Михаил Кисьов. Търсим отново за коментар старши треньорът на ТБ Керакас Георгиев, за да чуем неговата гледна точка. Какво мога да кажа? Трябва да честитам победата на момчетата, на нашите фенове, на всички служители, работници, които дадоха мило и драго този терен да е добре, да е подготвен. Даже нека кажа, че половин час преди загрявката те, въпреки дъжда, дойдоха да очертават отново линията, за да се вижда. Просто се вижда, че хората са професионалисти, обичат клуба си и работят, за да има един продукт, да има футболен продукт, който да радва публиката. Това мисля, че го направихме на 150%. Не прекалявам с думите си, гледам да съм внимателен, но за първи път, откакто съм 2-3 месеца тук в Смолян, видях футболна атмосфера, видях публика, което да повлияе на играта, да влияе на нашите футболисти, да ги вдига. В момента, в който те нормално противника малко ни натисна, те вдигнаха самочувствието, аплодираха момчетата, повлияха и това е, което е най-радостно, за което благодаря много на феновете. Благодаря на всеки един мой футболист, защото играха с голямо сърце, голямо себераздаване и е точно това, което всички ние искаме да виждаме от тях. Какво предстои през седмицата за момчетата? Обмислям да им дам 2 дена почивка, тъй като по всяка вероятност ще играме в неделя. Ако не играем в неделя, няма да имаме почивка. И продължаваме да работим. Продължаваме да работим, за да не повтаряме такива игри, както предпоследната. Въпреки че там отбора беше много уморен. Там отбора даде много борба, много бягане с Спартак. Оттам се уморихме, пътувахме в жегата по завоите и беше много умъртно за момчетата. Закъсняхме даже за мача. И за това беше тази слаба игра, на която всички станахме свидетели. Но видяхте, когато отбора ми е свеж, когато момчетата ми са с добро настроение, как играят. На това повлия, че ръководството е изчистило абсолютно всичко, което имаше да дава към този момент. Нищо не се дължи, изключително коректно ръководството се държи към нас. Даже имаше така една малка изненада, допълнителна вътрешна. Обеща се, че премиите веднага след мача, ако биеме, ще ги вземат момчета, което е показно за амбициите, които имат и жаждата, които има ръководството да помогне на футболистите. Прави впечатление, че нетипично за треньор с такова облекло, колоритно, така да се каже, с родопски мотиви. Да, това, че съм чужденец, не влияе. Аз обичам България, харесвам и този град тук, харесвам и Смолян. Аз съм в България от 18-19 години вече. Дъщеря ми е българка, така че аз обичам тази страна. Повече от половината ми осъзнат живот е в България. Така че няма как да не нося и да не спазвам традициите, не само ги спазвам, а и ги уважавам. Това е просто един обичам, тъй като тук има родопски дух. Иска ми се и аз да стана част от тази традиция, от тази магия, която има тук в Родопите. И за това го правя, за това го нося. Харесва ми и си го купих и казах, че така ще вода мачовете. Надявам се, щом тръгна с победа, да го нося по дълго време. Късмет! Благодаря.